виждате, че покрай мрежата се нареждат на нашите по-големи възпитаници. Вече от първите, вторите и третите класове. Те са с нашите фирмени екипи анцузи. Всеки един от вас може да закупи на своето дете такъв анцук и да бъде наистина във форма, която е на детски футболен клуб за Зенички. И в този смисъл, като казахме за анцузи и тениски и гъщета, тук е момента да благодарим още веднъж на господин Тома Томов, който е тук предименно в фирма Томи. Взима се заявка в детски футболен клуб Звездичка, било то чрез клубния сайт. Райна Клемирия срещу ОДЗ Славич. Започваме с вторите срещи, нека ги поделяме. Ударно начало за Раковина, дали ще успеят обаче да се определят предината, ще видим и първа. Сега започна да половините две половина по 10 минути с максимум минута продължение. За отрицателно време имаше уникални пропуски за възрастта на децата, разбира се, уникални пропуски. Уважаеми приятели, децата са в изключително крехка възраст. Ако играят по начин, по който не ви харесва, примерно днеска, но на квалификациите са играли, че е много радима. Тепърва децата ще градят и ще учат футболната азбука. Някои са започнали по-раничко, други малко по-късничко. Видеорезерите ще се изравнят, но винаги, разбира се, ще има деца, които ще дърпат композицията напред. Винаги ще има локомотиви, които ще движат композицията напред. А композицията се казва детски футболен клуб Звездичка. Ще се позволя да се повторя. Много е моля с цел децата да не се разсейват и да няма случайни удари, болезнени. Нека родителите, възпитателите, бабите и дядовците, които са... Браво, е! Викам гол на Шума, браво, е! Аз моето не го снимах, да ви. Много ви се моля и на хора в изходите. Молбата на по-голямата част от родителите, които са заели места по трибуните е такава. Нека да няма много места, които са заети от вас. Всеки един от вас ще има възможност и има възможност да прави фотоснимки и видеокадри. Само че искам да кажа в аванс и нещо друго. В абсолютно всички, бих казал така, смело регионални издания, било на интернет, телевизия и радиа, ще бъде отразено и това мероприятие на детски футболен клуб Звездичка. Разбира се и национални, като включвам предимно интернет сайтовете. От медиите бих отличил на първо място телевизия СКАТ,
които са тук сред нас, са неизменно с нас и вярват в нашата кауза. Това го правят, разбира се, и другите медии, които така са добри, наши партньори, благодаря на които нашата дейност е прозрачна и може да бъде четена от всички вас. И чука, разбира се. Аз да гледам и тук да снимам и да те. Много готин гол вкара обаче. Няма да кой да хвърли. Той ще рипа, ма. Времените резултати. Край на Княгиня Славич 0-1, Раковина, ОДЗ Снежанка, град Средец 1-0. Много разсейва, бе. Това е добре. Игрище номер 2. Игрище номер 1. Славейче вече бори с 2-0 срещу Райна Княгиня. А Раковина бори с 2-0 срещу Снежанка, град Средец. Уважаеми приятели, освен солени сладки лакомства, предметни награди, в аванс искам да кажа, че за учебните заведения и за децата ще има купа, медали. Разбира се, грамотите бяха дадени по време на квалификациите. Днес грамоти няма да
за абсолютно всички отбори, без значение от класирането, крайното класиране. Разбира се, благодарение на пристанище Бургас, за всяко едно учебно заведение ще има по една футболна топка. И благодарение на футболния съюз, лицето на регионалния председател господин Любов Табаков, също по една футболна топка за различните учебни 6 брой детски градини. И за децата, които ще отличим накрая за индивидуални качества, има по един Анцо, ушите от Томи и Ферматоми, цветовете са червено, зелено и синьо, доколкото така виждам отстрани.